Те имаха нужда от втори шанс и го получиха. Гледайте комедията отново на 17. Тази вечер, 20 часа и 15 минути. Жена от Кюстендил твърди, че системно е бита и тормозена от бившия си съпруг и неговата приятелка. Мъжът отрича и обяснява проблемната ситуация с болезнена ревност. Наживо, искрено лично, 10 сутринта. Пълен хороскоп за всеки знак от зодиака. Изберете номера на вашата зодия. Чуйте съветите на звездите. Те ще ви подкрепят и обичат. Когато отчаянието стигне до крайност. I have personally placed a device inside the passenger cabin of flight 762. Когато крайността стигне до безумие. We need to get everyone off this plane. What if we had turbulence? Well, that could make for a bad day. Когато последният ход е на живот или смърт. Невъзможно приземяване. Сряда, 20 часа и 15 минути. Ти си извън обществото. Ти сам си обществото. Ти си гражданското общество. Или още. Невалидно е предаването за вибрациите на сърцата, за алюзиите преплетени някъде в небето, за живота, който продължава въпреки всичко. Аз съм Ерол и вярвам в това. Очаквайте Невалидно. BTV. Неделя, 2 ноември, 16 часа. Тази вечер в новините ще видите. На първи тур са избрани кметовете на Варна, Стара Загора, Търговище, Силистра, Русе и Кърджали. В София разликата между Стефан Софиянски и Стоян Александров до този момент е около 3000 гласа. Повече от 30 души загинаха при серия атентати в Багдад. Започна свещеният за мюсюлманите месец Рамазан. Проблеми с дишането. Airwaves. Дъвчи и дишай по-леко. Сега и Airwaves Spicy Orange. Спечелете сешоар Арома Стил. Изпратете капака от една опаковка Арома Стил и спечелете един от 333 сгъваеми сешоара Арома Стил с дифузер и масажор всеки месец. За повече информация четете опаковката. Арома Стил. Стил на коса, стил на жена. Есен е. Време е за голямото почистване. Не се безпокойте! Шампионите в почистването Цив и Доместос ще ви помогнат да се справите бързо и лесно и ще ви донесат подарък за вкъщи. Изпратете 2 стикера от промоцията на Цив и Доместос и може да спечелите един от 28-те комплекта диван с футьойл на Богдан Мебел. Наградите ще се теглят всяка събота в предаването Бон апети. Цив и Доместос. Почистете лесно, седнете удобно. Будисвам се, защото ми харесва. Чувствам се по-различна. Обаче след известно време блясъка се губи. Стана като четка. Сухо по краищата. Не може да се реше. Не се харесвам. Ужас. След като използвах DAF, косата ми стана бляскава, жива. Да, много жива. Харесва ми как се движи. Всичко е супер. Чувствам се добре. Има живот. Блясъка се върна. И мисля, че всички ме забелязват. С D. Това съм. Германски експерти от Института за бира проведоха тестове, които сравниха стъклена бутилка с новата бутилка Каменица Кюпак. Тяхното заключение бе единодушно. Каменица има същия превъзходен вкус в новата бутилка Кюпак. Кюпак е модерна, нова технология, която предотвратява проникването на кислород в бутилката и предпазва от загуба на газировка. Ново! Каменица Екстра и Каменица Тъмно в Кюпак. Каменица Кюпак. Винаги прясна.